Добър ден на всички представители на медиите. Благодаря ви за проявеният интерес. Повода за днешното изявление е това, че все още съм врит с заповед на кмета на община Сопот Диан Дойлов, който, както знаете, е участник в изборния процес. Остават 2-3 работни дена до провеждането на местни избори 2023-та. Редно е да се кажат няколко числа и цифри, които би било логично във всяка една община да бъде. Към днешна дата по набирателната сметка на община Сопот, или най-простичко казано, това са сметки, които са гаранциите, наличностите са 82 503 лева и 39 стотинки. По сметката за европейски средства, които са върнати от верифицирани проекти, има 35 682 лева и 54 стотинки. И по бюджетната сметка на община Сопот, сметката, с която оперира общината, има 1 354 754 лева и 28 стотинки. Докато аз имам правомощия, ви гарантирам, че няма да бъде разплатен повече нито един лев. Разплатени са всички социални осигуровки, задължения за данък добавена стойност, разплатени са всички налични задължения по фонд ФЛАГ и така нататък. Така че така е редно, за да няма спекулации, да се каже това, което е като наличност. В оглед на това нещо искам да кажа, че другата седмица новоизбраният кмет ще пристигне в този кабинет. Сами може да видите, че има стол, има компютър, има бюра, има и дезинфектант, има и печат на кмета. Долу има и служебен автомобил пред общината, който би било логично да се ползва от новоизбрания кмет. Само като съпоставка мога да кажа, че 2015-та, когато тук дойде новоизбран кмет, в този кабинет нямаше и контакти, и лампи, и една табуретка бяхаше намерена от склада, докарана, за да се получи така тържественото приемане и предаване на властта. Другото, което искам да ви кажа, много важно, че на края на юни месец, по не знам какви причини, на сесия на Общински съвет пристигна господин Бранимир Ботев, който към този момент твърдеше за някаква нотарална покана, която все още не можем да разберем каква е тази нотарална покана и от кой е, и за коя точно той цитираше. Твърдеше, че към по време на изборите или малко преди това община Сопот сметките ще бъдат блокирани. Към този момент община Сопот няма никакви материални претенции от никой. Сметките са разблокирани. Общината може да оперира с техните средства, с своите средства. И това, което искам да кажа, всеки сам да си направи преценката на какво беше подложено община Сопот в последните 2-3 години, като запоставяне, като претенции и така нататък. Такива са цифрите, такава е реалността. Всеки един от кандидатите и за кметове, и за общински съветници му пожелавам успех. Пожелавам успех и на гражданите. Призовавам ги да отидат и да гласуват в неделя, за който са преценили. Но да знаят, че за разлика от 2015-та, в този кабинет има стол, има наличности по сметките, сметките не са блокирани и ясно са цифрите, които ви казах. Благодаря ви за вниманието на всички присъстващи.